Добре. Така. Какво се случва? На 1 януари 2007 година. Включваме се в Европейския съюз. Стига, бе! Влизането в Европейски съюз. Не знам какво е станало тогава. Не съм сигурен какво се случва. Чува се кога влязохме в Европейския съюз, но мисля, че това е дата. Да. Оле-ле. Тогава влязохме в Европейския съюз. 2007 година join the European Union. I don't know how. Ами, влизаме в сам член на Европейския съюз. С влизането на България в Европейския съюз. България влиза в Европейския съюз. С влизането в Европейския съюз на България. Абсолютно с нищо. В момента не мога да спомня нищо, сега да ви кажа. С нова година. 1 януари 2007. 2007 година, боже, това отдавна било това, 2007 година. 1 януари 2007 година. Еми, то всъщност аз го свързвам с нещо, но то е малко лично. Приемахме в Европейския съюз.